И какво става, хора? Аз съм Крис и добре дошли отново в каналът ми. Нещо видео ще ви покажа как да си направите автоматичен честрум. Точно така. И започваме. Така. Това ще са ви материалите, които ще ви трябват. Блок ще е по избора. Това е преминуван блок на Anvil, който ще ви е задължителен за филтъра. Без него няма как. Така. Слагате така 3 или 4 честа по такъв начин и отгоре още толкова. Така. След това слагате по този начин хопъри. Тука. След това оставяте един блок разстояние. Слагате по този начин блокчетата. Ще трябват точно 4 рестон торча. Това слагате така тези блокчета. След това трябва да ви рестон репитъри и конвектор. И след това цялото го запълвате по такъв начин. След това ви трябва такъв така рестон слагате. Освен тук, където ще са компректорите. Така ги слагаме. Така. Като сте сложили всичко, тук ще трябва един чест. Опа. Така. Така, отгоре го слагаме. Така слизам долу. И след това ще трябва филтъра и право материалите ще слагате в тези честове. Демека съм си избрал тук някакви дървени материали. Така. И сега тук слагаме във всяко по един стак и той ще слезе надолу по честовете. Така че ви реално не трябва да пипате нищо повече. И след това тук ще видите, че слизат всички материали. И прямо сега така ще взема няколко стака от дървените материали и ще ги нахвърлям така в честа. И след горе-долу няколко минути ще видим колко дали са слезли в честовете. В момента слиза това. Ето. Опа. Така че, реално това е фермата. Това беше доста кратко клипче. Надявам се ви е харесал. Следващия клип.